Доброто се посвети у нас в 9 сутринта. Продължават политическите консултации при президента Румен Радев. Днес държавният глава се среща с Има такъв народ, Демократична България и партия Възраждане. В този момент за разговори с държавния глава трябва да влезнат от Има такъв народ. След малко ще видим и чуем какво имат да кажат. Иначе разговорите с Продължаваме промяната, ГЕРБ, СДС, ДПС и БСП вчера очертаха позициите на партиите до тук. Президентът Румен Радев подчерта, че очакванията от новия парламент са за излъчване на стабилно правителство. Като бъдещ мандатоносител от Продължаваме промяната отново потвърдиха, че са готови с коалиционното споразумение, което имат с четирите партии, с които се очаква да формират мнозинство. Също така, стана ясно, че новата структура на Министерския съвет включва две нови министерства на държавните предприятия и на иновациите и растежа. Разпределението в кабинета би трябвало да отрази представането на партиите в Народното събрание. На консултациите при президента БСП заявиха, че на пленум ще бъде обсъдено предложението за коалиционно споразумение, както и имената на бъдещите четирима министри от страна на левицата. ГЕРБ СДС заявиха, че ще бъдат конструктивна опозиция и няма да подкрепят новото правителство. А ДПС не дадоха категоричен отговор, но по думите на лидера Мустафа Карадайъ, цитирам, това не противоречи на законите на физиката. И сега виждаме в президентството. Има такъв народ вече са в очакване на президента Румен Радев. Междувременно, късно снощи, се е провела среща между Демократична България и Продължаваме промяната. Според източници на Посвета и у нас, неофициално, според информации в медиите, причина е уточнение на коалиционното споразумение, свързано с разпределението на министерски постове, както и други искания. В изтекло в медиите информация стана ясно разпределението на министерства, разписано в коалиционното споразумение. Мандатоносителят Продължаваме промяната ще излъчи кандидатът за министър-председател, а сега в президентството и виждаме президента Румен Радев пристигна. Уважаеми господин Иванов, уважаеми дами и господа, добре дошли отново, надявам се в края на един изборен маратон. Вашата политическа сила вече доказа себе си като част от промяната в България. Много български избиратели продължават да виждат в вас надеждата за една нова и откровенна политика, която назовава ясно. Проблемите и решенията не ги замита под килима. И съм убеден, че с опита, особено от изминалата година, вие вече имате ясна представа за предизвикателствата и задачите пред едно ново управление и имате готовност да допринесете активно за тяхното решаване. Както знаете, двете служебни правителства, които назначих по силата на Конституцията, стабилизираха страната, но и показаха, че с общи усилия могат да бъдат надмогвани различията в името на бъдещето на България. И убеден съм, че ангажимент, който поехте за търсене на баланс и партньорство в едно бъдещо управление, и то основание на знанието и на почтенността, са изключително важни в една политическа среда, в която често произволът, невежеството и арогантността са вземали връх. Така че вашето участие в тези консултации е важно. Още веднъж, добре дошли. Благодарим ви, господин президент. Ние заявихме отдавна, Слави Трифонов отдавна ясно заяви, че ние ще направим всичко, което е по нашите сили, да има едно нормално правителство в страната, защото предизвикателствата в момента са доста по-големи, колкото бяха преди 3 месеца. Това, което ние винаги сме правили, е да си спазваме думата.
Така че ние ще продължим да бъдем такива, каквито сме. Без политическо лицемерие, ще назваваме нещата такива, каквито са. Ще бъдем предвидими и лоялни партньори. Ако, разбира се, колегите от останалите парламентарни представени сили, с които водим разговори, също бъдат такива. Но ние знаем, че в момента е изключително важно да се надмукне личното его, включително човек трябва и една партия трябва да направят необходимите компромиси в името на по-голямата цел. Така или иначе моделът ГЕРБ и ДПС все още не е разграден и се надявам да има достатъчно здрав разум в останалите политически партии, които твърдят, че искат да направят също това, да постигнем необходимите компромиси, необходимите цели да уточним, необходимите стъпки, за да има нормално предстои и страната започне да се нормализира, защото в момента все още нещата не стоят по този начин. Всички се надяваме. Благодарим на медиите. И така, видяхте на живо обръщението на президента Румен Радев и Има такъв народ преди консултациите за формиране на правителство, които се провеждат на Дондуков 2. Вашата политическа сила вече показа своята позиция. Вашето участие в тези консултации е важно, акцентира президента Румен Радев. А от Има такъв народ заявиха, ще направим всичко по нашите сили да има правителство, ще си спазваме думата без политическо лицемерие. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и на мобилното ни приложение. В 10 часа отново ще се включим на живо от президентството, за да проследим консултациите на президента Румен Радев с Демократична България. Останете с програмата на БНТ.